изпращаме, скъпи здравовници, с пожелания за много здраве и щастие, успешно представяне на здравостните изпити. Изпращаме ви с вяра и надежда. Бъдете гордост за българската музикална култура и обогатявайте фолклора и нашите традиции. На добър час! Честит празник, скъпи учители! Честит празник, скъпи служители и ученици! Бъдете живи и здрави и все така с любов изпълнявайте своята работа. Едва ли в този момент има някой, който се вълнува повече от нас и едва ли думите ще говорят повече от това, което сега всички видяхте тук. Мисля, че е много голямо благодаря на всички наши учители, възпитатели, на всички вас, приятели. Ще бъде достатъчно. Благодаря. Предаване знамето е изръчено от паста чисто и благодарение. Предавам знамето и обещавам да го пазя чисто и непрекъснато от президентството на училище. Предавам знаменовците и всички абитуриенти да минат да се простат със знамето.